Важно е, до момента излагах ли И затова съм тук по-възпитано, не съм малко по-възпитано, не ми... Ти си имаш журналистическа карта и си журналист. Да, на трудов договор в телевизия СКАТ. Завършил на 20, вече имаш Да. бакалавър, имаш диплома. Разбира се, от да. Небел. Разбира Ще се. покажеш ли? Трябваше ми кажеш да я донеса, да. Не, утре, други ден там в твоето Ще предаване. покажем, да. Ако искаш моите, ще ти я покажа тук, че скоро я важно показах едно видео. добре. Все си мисля, че за да си политически репортер, трябва да не си на 15 и да... Ама виждаш, че може. Понеже ти си на 20 години, нали? Да. Кога стана студент? В момента уча, ще завърша и ще ти покажа диплома за средно, висше образование и така нататък. А кога стана студент? На 19 години. Но вече имаш диплома. Не съм казал, че имам диплома. Ти ме питаш, ще имаш ли диплома? И аз Тоест, ти казах, ти не каза в началото, не каза, че вероятно имаш ще диплома. има. Вероятно ще имаш. Когато завърша, Чакай, за 2 години, как се завърша каза ли журналистика? още? И аз това се питам. Да. Не си казвал, че имаш диплома. За 2 години как се завършва журналистика, господин Жечев? Чакай, сега ще намерим. Като ми задаваше въпроса за журналистическата карта, не помниш ли, че ти казах, че... ме интересува... Не помниш... Коя е медията, с която разговарям? Коя е медията, с която разговарям? Ти в началото на този подкаст има... Ти се представяш като Казах като ти, медия. Че имам образование журналистическо. Ма не си медия. Ето е дипломата ми. Има хора, които... Я да видя оценките. Виж, да. Само ако може да не показваш на камерата, че има лични данни. Но ето виж. Вие с Цанов не ги уважавате много. Въпреки, че те изтекоха вече. Уважавате много личните данни. Как е? Имам ли диплома? Къде? Не, твърдял ли съм, че нямаш диплома? Ама не, ти твърдя, че ти имаш. А пък викаме, бати, как па мога да лъже за толкова очевидни неща, не мога да повярвам, че борец с мафията може да лъже за такива неща. Може да е станал някаква грешка. Грешка, да. Има ли изобщо някой, който да не е на Пеевски? Защото ако има, той вероятно още не е разбрал. Съм малко по-възпитано, не дейте така. Съм малко по-възпитано, не дейте така. Чакайте, що нападате? Полиция! Елате да обясните пред полицията, искам да дойдете сега да... Елате, господин, как се казвате? Елате! Господин, как мога така да нападате? На живо сте в национален ефир, а нападате. Елате сега! Как сте така ще ударите? Чакайте! Пело Кръстев веднага сигнализира за станалото на органите на реда, въпреки че неведнъж бе извикал полиция, докато бе обиждан и влачен, а многото полицаи на мястото не се намесиха. Току-що нападнаха нашия екип, опитаха се да ни изгонят, фанаха ми микрофона, едва го държах, щяха да щупат нашата техника. Елата има свидетели, за да ги попитате защо направиха всичко това с нашата медия. Да подам оплакване. Току-що нападнаха нашата телевизия. Вие идвате редовно по тези мероприятия, би трябвало да познавате хората, нали? Той се бори срещу Пеевски, срещу Борисов. Ние до къща ходихме на Пеевски, на Борисов. Той се бори. Да попитаме тези хора защо нападнаха нашата медия. Добре, ще посочете ми, ние ще ги установим. Опитах се, но обаче избягаха. Медийни изяви, моля. Трябва да ме личува тази тълпа, за да мога вие да се намесите. Защо не сте там, където се случват нещата? Какво правите вие? Нали охранявате това събитие? Моля ви се, вашите провокации са редовни. Много добре. Какви провокации? Съм малко по-възпитано. И затова съм тук. Съм малко по-възпитано. Моля ви се, вашите провокации са редовни. Много добре. Чакайте! Най-българската телевизия винаги е защитавала свободата на словото, но не на тези, които се преструват, че са против властта, докато я обслужват, и никога не е толерирала агресията спрямо журналисти. Пело Кръстев само преди месеци разкри, че Пеевски се е опитвал да го купи, като му е обещавал работа в национална медия, но журналистът е отказал, избирайки свободата да говори каквото мисли. Благодаря, господин Костадинов, ще приеме тази...
Аз партийна тениска на Величие не нося. Това не е партийна. Виждате ли? Това е партийна тениска на Величие, тук всички сте членове на Величие. Партийна тениска на Величие, тук всички сте членове на Величие. Искате ли да показвате мафията? Това са Борисов, Пеевски. Вие не сте с тяхното управление. Вие не сте с тяхното управление. Ще направим същите тениски. Ние от Възраждане ще направим същите тениски и ще ви подарим на вас. И тогава ще се разменим. Разбира се. Ето сега за да ви вдъхновим, за да видите. На Борисов и Пеевски. Това са мафиотите. Това са мафиотите, които унищожават България всеки ден. Защо продавате тези тениски? Що не ги подарявате на? Подаряваме те. Добре, вие подарявате на мен. Подарявам. Обаче... Всички. Подарявам. Подаряваме. Извинявайте. Партийна тениска на Величие не нося. Да облечете те. Ако искате да снимайте още, но партийна тениска на Величие не нося. Добре, вземете я. Искате ли да направим следното нещо? Гледате парламентарния обзор на политическа партия Величие. Аз съм Пело Кръстев. Сега ще разговаряме с Мария Илиева и Колю Парамов. Сега да започнем от там, че вие сте бил близък с Андрей Луканов. Крупните далавери, които са правени, крупните интереси, които са били в България, просто изключително много пари се отмъкнаха от всякакви олигархични кръгове. И разбира се, ще говорим и за днешния ден. Дали това продължава и как продължава. Наш гост сега е Колю Парамов. Във връзка с неговата книга «Въпроси за парите». Тук е въпрос към Рая Назарян, като председател на парламента. Защо го позволява всичко това? Какви са тия двойни стандарти? Явно госпожа Назарян не спазва принципните условия на световния парламентаризъм. Сериозен въпрос. Няма никъде по света в парламентите такава злоупотреба. Да се извади запис, който не важи в районния съд, а да важи в националният парламент. Първо. Че вие сте бил близък с Андрей Луканов. Във връзка с неговата книга «Въпроси за парите». Като фактите са в порядък от 5 съмнителности в много тежък план. Че вие сте бил близък с Андрей Луканов. Ето са, което е поредица от небрежност и поредица от нахалност и наглост. Съм малко по-възпитано. Не ми... Би трябвало, ако живеем в държава, в която се спазват законите, да поеме отговорност, наказателен кодекс, вижда се, от 1 до 3 години. Как сте така ще удрите? Как сте така ще удрите? Като бивш директор, главен изпълнителен директор на банка, да подписва години наред за милиони, за 1 милиард лева документи с нейния подпис. Вие сте бил близък с Андрей Луканов. Това е уникален парадокс. Няма го никъде по света. От правна гледна точка, господин Панков, какво означава това, когато се налага натиск срещу журналист? Какво е наказанието? Но вече имаш диплома. Не съм казал, че имам диплома. Завършил на 20, вече имаш Да. бакалавър, имаш диплома. Разбира се, от да. Небел. Разбира Ще се. покажеш ли? Трябваше ми кажеш да донеса, да. Първото, което това е корупционен елемент. Второто, което е, същината на цялото нещо, е свързано с подбуждане към престъпление. Защото да се направи клеветническа кампания срещу заплащане, вече човека, който я прави, той е под ударите на закона. Защото реално погледнато той трябва да отговаря. Самия начин, по който е направена цялата схема, кешови пари, естествено с неясен происход, едва ли изкарани с честен труд, но хвърлени в една такава кампания, имат своя правен аспект и то е именно склоняване към престъпление. Радосин Василев трябва да отговаря. Тези хора, които ми ги прати, доказани престъпници, лихвари, да отговарят пред закона и да спрат да налагат натиск върху свободата на словото. Завършил на 20, вече имаш Да. бакалавър, имаш диплома. Разбира се, от да. Небел. Разбира Ще се. покажеш ли? Трябваше ми кажеш да донеса, да. Но вече имаш диплома. Не съм казал, че имам диплома. И в добри отношения ли си с Волен? Да, разбира се. Да, разбира се. Защото имаше времена, в които беше те бил. Да, разбира се. Мога да ти кажа много важни неща за Цанов. Не искам.
Ще ги направиш в разследването. Ограби Сидеров. Добре, не ме интересува. Направи едно студио в Тело. Алфа с пари, които му бяха дадени от него. Той взе голяма част и си ги прибра в джоба. Това и Волен Сидеров може да го потвърди, го е потвърждал. В момента не му вдигат телефона, понеже знам, че господин Сидеров е в доста затруднено положение. Ако може да му върне една част от тези пари. Времена, в които беше дебил. Да, разбира се.